сега. Тамара, да. Давайте, сега е момент. Дай малко сега, Илиян. Дай, дай. И сега Илиян ще оцели. Е така по-светло. Слабо. Ой, Иляне! Във въздуха още, дай! Вода! За малко! Не, назад! А така, ядосай се малко. Дай! Дай! Дайте и тебе те има в кадър. О, е! Ти си клакьорката. Обидно. Еми, давай ти си такова. Момиче на късмета. Дай сега, Илиян, ти покажи. Момиче без късмет. Как без късмет, бе? А така, ядосай се малко така. Е! Плавно го погледни. Чай сега, де си? Мен не ме. Как бе? Ти си момиче на некъсмета. Ехе. Иляне, Я снимай малко ти. че... Да. Тук си в... Може и мен да ме снимаш. Точно това щях да направя. Пари ме! Ани, виж, снимат ни. Ами нека! На вниманието, тези там не ги снимайте. Те изобщо не стават. Ма те тия федербалисти нещо... Нещо не им се получават нещата. В ръцете ти го... А чиърлидърките някакъв танц няма ли да направят? Какви чим? Чим лидерките? Чим лидерките. Дай пак! Дай снимай се! Аз после по-нас Не беше конкретно. Ами има, да. Ма не е. Умен кокетче да продавам на Ти не се лира, ако не стане това. Кажете нещо за камерата, моля. За камерата. Камерата е много добра. Каква марка е камерата? Марка iPhone. Ани, вие какво постоянно цъкате на този телефон? Ами, връзката с света. Това е Алф. Това да не е Тера. Круасана. Тера. Хванете круасан. Значи не е Тера. Не е тера. Това е куче тип Алф. Не, на тера опашката е по-различна май. Не бе, Тера е, виж, че има такова. Някой иска ли да я снима? Айде да спираме вече. Да, айде. Тера е, бе!